Преподобни Самсон, странноприемец. Преподобни Самсон, по народност римлянин, бил син на знатни и богати родители, които му дали добро образование и от ранни години му внушавали любов към Бога и желание да следва закона Господен. Обичайки ближните, както заповядва Господ, Самсон изучил лекарското изкуство, за да помага на страдащите. Господ благословил неговото добро намерение и му дал чудотворна сила да изцелява всякакви недъзи. След смъртта на родителите си, Самсон наследил голямо богатство, което той употребил за полза на ближния. Всички свои роби пуснал на свобода, раздавал щедри милостини, подслонявал и хранил сиромаси и странници. Той обичал самотението, но, грижейки се преди всичко за ближните, Самсон се заселил в Цариград и построил дом, където приемал бедни, болни и странници. Сам лекувал болните и с Божия сила вършил много чудеса. От смирение той скривал тия прояви на особената Божия милост към него, но неговият свет живот станал известен и патриархът го ръкоположил за свещеник. Случило се, че император Юстиниан, който царувал в онова време 527-565 година, опасно заболял. Старанията на най-изкусните лекари отишли на празно, но Самсон, чрез чудесната сила, дадена му от Бога, излекувал царя. «Ще ти дам награда, каквато пожелаеш», казал му възрадваният цар. «Вземи пари или имот». «Богатството не ми е нужно», отговорил Самсон. «Аз такова имах и доброволно се лиших от него. Ако искаш да ми окажеш голяма милост, заповядай да построят дом за болните и бедните. С това ти ще угодиш на Бога и мене твърде много ще зарадваш». Царят изпълнил желанието на Самсон и построил обширна болница и страноприемница, където назначил Самсон за началник. Свети Самсон се трудил до дълбока старост и умрял в 550 година. Лицето му сияело от тиха радост, когато завършил своя богоугоден живот. Много чудеса ставали над неговия гроб и в уредената от него болница.